Юнаците!
Вярват на всичко, понеже не са се мешали в науката като ме. Аз знам всички брънки и скрити кюшета на науката. Прочел съм цяла книга от гора до гора. Затова ми викат учен Караламби. Юначета! Бате Караламби, бате Караламби, бате Караламби, бате Караламби, бате Караламби, Алеле! Пу! Вие не сте ме юначета! Па не сме. Значи, слушайте, ако искате храна да намерите за дружината и чорба дори, няма да ги слушате тия. Видите ли? Тоя двор. Видим. Тоя двор е дворът на невеста Пена. Къв двор? Ще влезем, ама вие няма да се плашите. Тя е малко джаста праста, ама като не види какви сме силни, еле па вие. Невесто Бенке, аз съм Караламби. Не моя, да не се е случило нещо опасно. Не, такова опасно нещо за нея няма. А да не я сплашим с нещо. Например, сламя. Не. Тя от лами се не плаши. Айде сега викайте с мен. Невесто Бенке. Караламби! Добре се бе! Шаче Тесли! Бу! Шече Тесли! Бу! Шече Тесли! Бу! Няма да чета! Караламбе! Що правите, бре? Подсилваме се с вещества! Какво е това подсилване? Иде за терапевтично! Бабо, що не говориш този думи? Инето си! Бу! Невесто Бенке! Пуши го! Боли ти се! Шече Тесли! Бу! Няма да чета! Добре, пущам го! Дружина! Строй се! Чакайте! Първо, малкият пред мен. О, публико, добре дошла! О, публико, добре дошла! О, публика, добре дошла! О, публико, добре дошла! О, публико, добре дошла! Защото ти, ако не бе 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 дошла! би празна залата била! Би празна залата била! И работата става зла! И работата става зла! О, публика, добре дошла! Добре дошла! Добре дошла! Ей! Дружина, това! Жълтото Франца! Франца! Жутен! Това! Моровото Инглитера! Инглитера! Бог да пази кралицата! Това! Зеленото Данемарка! Данемарка! Има нещо крило, Даня! А Русия? Къде е Русия? Русия ли? Да, Русия! Това!
И това е цялото е Русия. Велика сила. През военно време Русия може и 72 милиона армия да вдигне. А сега тя да е пораснала на 100 милиона армия. А Петербург велик град ли е? Да, една от първите европейски столици. През военно време Русия може да вдигне и 100 милиона армия и да победи Турция така. Плюс, плюс, плюс! Защото е писано там на дървото. Турция ще паде! Ура! Турция ще Братя! Ура! Въздухът трепери! Ура! Това е дехтят потребването на балканска колония Лев! Ура! Либерте, братя, либерте! Чакайте! Аз ще питам! Абе, войводо, що е това либерте? Либерте, братя, означава свобода! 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 О, свобода! Ще дойде време истина да руши по тези прекрасни места! Дето се вей, инферна е полумесец на наши 5 вековен неприятел и тиранин! Ура! Скоро по величествените клубове на тази стара майка, дето столетия наред се пролива български кръв, ще се развее горди прапорът на български герои! Ура! Внук на славни Крума! Ура! Асеня! Ура! И Симеона! Ура! Хора! Да се пази мало и големо! Че черешовото топче ке пукне! Мамо му стара! Веден батарей от Иван Вазов! Хилята бъркоска каналиста вместо Просе Мартинеля! А те! Цялата година ядете кашамаки трънки! Ей, пастарко, принесе ми! А вашите глави са пресни и големи като на тикви! Ей, това горящи работа и! Ей, хипипидами! Донесе му чудило! Донесе му вори! Донесе кръвопийка! Да ме покреш! Дай му разикотко! Да ви убие чумата! Да ви прокъсне! Да се вампирясаш! О, да гори тебе и децата ти! Дано ръцете си, дето вапсаха котката, да почернеят като твоята челна душа, жълта циганко! Стана! Гръмнака! Сетвали го качена на ръцете! Да се застане! Карлата и на тунели! Който разбра. Гениална куколица! Да пуснете
Да пукнете! Не! Вие да пукнете! Да пукнете! Не! Вие да пукнете! Да пукнете! Не! Вие да пукнете! Ето, аз дишам, работя, живея. И стихове пиша, тъй както умея. Живота подвежди се гледаме строго. И боря се с него, доколкото мога. С живота сме в разправа, но ти не разбирай, че мразя живота. Напротив! Напротив, дори да умирам, живота с грубите лапи челични, аз пак ще обичам. Аз пак ще обичам. Да кажем сега, ми окачат въжето и питам, как искаш ли час да живееш? Веднага ще кресна. Свалете, свалете, по-скоро свалете въжето. За него животът направил бих всичко. Летял бих с продна машина в небето. Бих влезнал в взривна ракета. Самичък бих търсил простора, далечна планета. Но все пак ще чувствам приятния гъд. Да гледам как горе небето си не е. Но все пак ще чувствам приятния гъдел, че още живея, че още ще бъда. Но ето да кажем, вие вземете колко? Пшеничено зърно от моята вера. Бих ревнал тогава. Бих ревнал от болка, като ранена в сърцето пантера. Какво ще остане от мене тогава? Миг след грабежа ще бъда разнищен. И още по-ясно, и още по-право. Миг след грабежа ще бъда аз нищо. Може би искате да я сразите моята вера. В дните честити. Моята вера. Че утре животът ще бъде по-хубав. Животът по-мъдър. А как се струвате? Моля, с куршуми. Не, неуместно, резко, не струва. Тя е бронирана здраво в гърдите и бронебойни патрони. За нея няма открити. Няма открити. Назначи се голяма комисия от важни лица. Специалисти, учени, академици, икономисти, финансисти, архитекти, химици,
Изтъкна работата като проводар. Дейност голяма. Всеки ден по вестниците дали комуникати съобщават на народа, че всичко ще се нареди, че се взети сериозни мерки и че скоро време комисията ще има ново заседание. Обнадеждиша народа. Зарадва се. Не иска да работи. Не иска да се труди. Яде. Пие. Весели се. Чака резултати и предявява телеграфически искания. Ги трескава и усилена работа. Година! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12! Не е лесна работа, такава работа. Не работа. Добър ден! Тук е заседанието. Стойте! Господа! Най-после! Спомних си! Ето го главното! Ето за какво се даваме! Ето лицето, за което всички ние се грижим! Чудесен екземпляр. Да! Един представител на народа, за когато всички тук духовни интелигенцията полагаме толкова грижи! Да! И ние го не знаехме! Ние го не бяхме видели! Той до сега не беше напознат! И ето! Провидението ни го изпраща! Дръжкано! Нека специалистите го специализират! Учените да го държат! Академиците да го академизират! Икономистите да го икономистват! Финансистите да го финансират! Архитектите да го архитектват! Ботаниците да го ботанизират! Лозите да го заукерат! Нека лекарите го аутопсират! Хигиенистите да го хигиенизират! Нека филолозите да го филозират! Дръжкано! Господа! Човекът, за когото всички тук се грижат, го няма! Как така го няма? Така, забравихме да го храним. Господа, заседанието се отлага за следващия път. Българин да си е зла съдба. Той сякаш не е име на народ, а болест някаква. Вече не сполучи. Каква е тази немощност, тая невселост? Причини много, но на мен ми се чини, че главната е невежеството. Невежеството е в корена на всичко. Дръж народа в простотия и ще правиш с него каквото си поискаш. Те могат и още 5 века да изкарат. Много се излагаха, ще тръгна с тях. Дето искат да освобождават българския народ, но като съм се зафанал, ще карам нататък. Като е тъй, защо освобождаваме народа? Ей, тъй на сила! Против привичката му ще бъде освободен на сила. То като е свободен, пак по-старому ще живее. Ама вече наши хора ще са господари. Българи, а не турчаляк. Хора, достойни, възвесени. И тогава ще го хванат този народ и ще му помогнат да се възвеси. От първо с добро. А който не иска с добро, с бой ще се възвеси. Като се срещнат в куче гъц, да няма мърдане и да се възвесяваш или на кучето в гъзът. Ти махни тая робска тълпа. Нам държава е нужна. Държавата му е майката.
Puskaj muzyka! Puskaj! Фини! Малко пъти в финала! Като те гръмна квартетница, трябва да паднеш и да умреш! Пускай музика! Пускай!
Заповядайте, в 8 часа започва даването на фестивала. Bravo.